Екипът ни посети местна мандра, която се занимава с производство на мляко и млечни продукти. Мандрата произвежда кисело мляко 2 и 3,6%, саламурено краве сирене, както и деликатесни млека. Млякото е от собствена кравеферма с около 99 броя животни, отговаряща на европейските изисквания, с непрекъснат контрол на качеството на млякото и процеса на производство. Подквасено натурално краве мляко по традиционна рецепта с жива закваска. Не съдържа никакви емулгатори, стабилизатори или консерванти, така че вие ще се насладите на вкуса на българското кисело мляко от едно време.